Йоана, ти си новата царица Роза на Казанлък. Разкажи ни малко повече за себе си. Имаш много интересна история, освен със спортните танци, която вече видяхме. Разбрахме, че имаш една интересна история извън България. Така е. Живяла съм в Италия 5 години, даже повече. И се завърнах тук от разни проблеми, но съзнах, че тук е много по-хубав живота, отколкото някъде другаде, защото е родното място. Танците, там ли ги освои? Имаш ли участие на международна сцена? Имам. Аз танцувам от 6 годишна, почти 12 години до сега. И започнах тук в България. Там се развих много повече, защото танците са много по-развити. И освоих уменията си, осъзнах, че съм талантлива, намерих талантлив партньор, с който имам много добри резултати. Ходихме в Германия, в Франция, в Англия, навсякъде по чужбина, на състезания с много добри резултати. Както и съм два пъти шампион на Италия през 2012 и 2013 година. Браво! Сега от тук нататък развитието ти какво ще бъде? Ти завършваш националната гимназия по пластични изкуства и дизайн и смяташ да се развиваш с моден дизайн, да, нали така? Да, съм осъзнала, че съм човек на изкуството и ще се развивам като моден дизайн в София, художествената академия. Какъв е дизайна, който ти харесваш? Твоята леля Катя, тя се отдалечи, но ще я помоля да се приближи към нас, за да видим в кадър колко много двете си приличате. Е известен моден дизайнер във Франция, нали така, Катя? Да, така е. Ти си казанлъчанка, но дълги години си била във Франция и доколкото аз знам, имаш награди като най-голям моден дизайнер във Франция. А сега планираш да се върнеш в България и отново да продължиш с това дело. Разкажи ни за себе си малко. Ах, как не обичам да разказвам за себе си. Завършила съм моден дизайн в София и спечелих един конкурс, в резултат на който заминах за Франция. Там завърших моден дизайн отново в Френския университет и продължих да работя като дизайнер за фирми като Шанел, Диор, Елена Сорер и по-късно създадох собствена марка дрехи. И знам, че това е моето призвание. И много се радвам, че Йоана ще бъде моя наследница и ще продължим заедно да работим в тази област. Йоанка, ти възнамеряваш да последваш леля ти по пътя на световната модна сцена или да й помагаш тук в София? Така, и двете възможности са възможни за мен. Така че каквото ми се падне, ще го приема. Като стил какво харесваш на дизайна и коментар и от двете ви за начина по който изглежда царица Роза, чисто за роклите, за облеклото? Харесва ми, че търсят нюансите на розата и също така аромата на маслодайната роза. Харесват ми новите модели, които имаме в момента, които все още се правят, че цвета на роклята е пепел от роза. Т.е. едно красиво тъмно розово, което стои много добре. И също като гледаш, сякаш предава аромата. Йоана е едно модно откритие много преди да стане царица Роза. Защото с моя френски екип я избрахме за титулярка на една от нашите фотосесии. И тази фотосесия увековечи също гробницата Казанлъшката, защото беше осъществена на парк Тюлбето. Тюлбето ли се казва? Тюлбето, да. Да, на парк Тюлбето. Там направихме една невероятна фотосесия с Йоана, новата колекция, която беше преди година и половина беше. И Йоана никога не беше участвала в фотосесия, но след първите несигурни стъпки тя много бързо се отърси. И направи чисто професионална поведенческа фотосесия, което учуди всички нас, и френския екип, и българския фотограф, който бяхме наели за случая. При Йоана има един много интересен момент. Тя, когато излезе на сцената, забравя притеснения, забравя неувереност и живее с ритъма. Тя живее чрез танца. И нещо ще си позволя да кажа. Йоана усеща, говорили сме много пъти, чисто психологически
как Йоана усеща танца. Йоана усеща танца ето тук. Казваме, че тук е нашето интелигентно сърце, това е слънчевия сплит. Това е диафрагмата. И сърцето. Да. Говорим за интелигентността на душата, която е тук. Йоана усеща музиката и ритъма ето тук. Така ли е, Йоана? Okay. И вече всички знаем, че имаме един лек слухов проблем в резултат. Йоана, мога да го кажа, да, нали? Имам разрешението. В резултат на антибиотици, когато Йоана беше бебе, на 2,5, загуби 50% от слуха. Нещо, което се случва на много хора, но което в България все още е табу, защото хората с увреждания са захвърлени все още настрани в кошчето, не се говори за тях. Смятам, че като една европейска държава трябва да се отворим и да говорим за тези хора, защото те са част от нас и от нашето общество. Тези хора са напълно интегрирани в Европа, а в България все още не е така. Аз правя един дълбок поклон на Йоана, защото въпреки, че тя не чува музиката, като всички нас, тя усеща този ритъм в сърцето си и ето с този ритъм тя представя България, представя Казанлък, печели състезания и титли и ние можем само да се гордеем, че ето това прекрасно дете, което чува музиката със сърцето си, е нашата царица Роза и слави името на България. Искам да подкрепя всички хора, които също имат увреждания и да им подсиля вярата, защото това, че имат проблем със себе си, който не им позволява някои неща, не означава нищо. Той пак може да вярва в себе си и в щастието си. Тази кауза не е само кауза на казанлъчани с прекрасния конкурс за Мис Роза. Това е кауза на всички хора с проблеми, с някакъв вид увреждане в България. Нека да обърнем внимание. Нека да ги видим като част от нас. Те са като нас. Те също имат чувства, те също имат болки, те също имат радости. И нека да даже споделим повече от нормалните. Даже и повече от нормалните, защото аз съм била до Йоана във всичките проблеми, които е имала с ученици, с приятели, всичките моменти, когато тя е била игнорирана. И това не се случва само на Йоана, това се случва на по-голямата част от децата с увреждане. Нека да се отворим и нека да бъдем толерантни с тези деца, защото те също са бъдещето на България. Бъдещето на България не са само здравите деца. Това са и децата като Йоана. Както казах, много обичам всички вас. Даже тези, които са негативни, негативно настроени срещу мен, нямам нищо против. Приемам всякаква критика, без проблеми и повечето неща гледам да ги развия. Имаше ли нещо нагласено в конкурса, да ви попитам и двете? Катя, ти си и Леля, известна си, но не популярна изобщо в Казанлък. Да. Нещо беше ли намесено? Много се говори сред казанлъчни, винаги се говори за царица Роза, че изборът е бил предварително нагласен. Така, не, абсолютно не е нагласен. Аз не очаквах да съм дори една от трите, казвала съм го много пъти. За мен беше голяма изненада и голямо щастие. Но Леля ми нищо не е направила. Леля се върна 2 дена преди конкурса и даже билета беше купен от майката на Йоана. За мен също беше неочаквано, да. Въпреки че моята племенница си беше най-хубавата, тя има чар, тя има излъчване, тя има сценичното поведение в резултат на всички нейни изяви през тези години. Аз съм давала само съвети. Съвет за грим, съвет за облекло, съвет за походка, стойка, защото чисто професионално с това се занимавам. Но оттам за мен изненадата беше пълна, разбира се, желана. Когато съобщиха номер 14, никой не можа да повярва. Аз видях, че даже Йоана не реагира по никакъв начин. И само водещия, който беше невероятен
като опит и професионализъм. Той реагира, приближи се, хвана я за ръка. Йоана каза... издърпа. Йоана каза една реакция, която предизвика в мен много, много смях. Тя каза, аз? Това беше толкова неочаквано, тя беше толкова естествена. За мен наистина Йоана от трите участнички беше тази, която се открои. Да, от трите, от всички участнички беше тази, която се открои. И това не е само наше мнение, това е мнение на изключително много хора, които познаваме и които не познаваме. Радвам се, че Йоана е царица Роза. Двете подгласнички са едни прекрасни девойки, пожелавам успехи на тях, много красиви същества, но смятам, че единодушното решение на журито беше справедливо. Йоана, от тук нататък на теб ти предстои цяла година да си царица, не само в рамките на празника на Розата. Ще изпълняваш ли тази роля? Обикновено цариците отиват да учат и нямат възможността да останат в Казанлък, за да представляват царствено града. Какви са твоите планове? Аз ще поемам всякакви ангажименти с удоволствие, нямам търпение. Каквото ми предстои ще го направя, аз обичам да съм ангажирана, свикнала съм с това. И ще продължавам тук нататък. Какво ще пожелаеш сега вече на етапа празник на Розата на казанлъчани и гостите на града? Пожелавам и те да изпитат забавлението, което е празника, да изпитат красотата на маслодайната роза, една от най-великите в цяла България и в цяла Европа, и да бъдат щастливи.